Има ли мюршиди във всяка епоха? Във всяка епоха има още мюршиди. Във всяка епоха има имам на времето, който е под разпореждането на Аллаху Теаля. Този, който води към напътствие. Във всяка епоха без прекъсване има свети пратеници на Аллах. Във всяка епоха има и свети мюршиди, които живеят 7-те етапа и 4-те предавания. Във всяка епоха със сигурност има представителен мюршид, свят пратеник и имам на времето, до когото можем да достигнем от най-близкото място и да му се подчиняваме. Как да ги намеря, учителю? Ще попитате. След като пожелаете от сърце да достигнете до Аллах, ще попитате Аллах за своя мюршид чрез молитвата на нуждата хаджет намаз. Ето в сура Нахъл, 9 аят. Определянето на пътя, който води към Аллах, принадлежи на Аллах. Ето в сура Майде, 35 аят. Искайте посредника от Аллах. Аллах Всевишний изпраща пратениците си от него във всяка епоха. Той заявява, че няма да накаже никого без да изпрати пратеник. Това се изразява в 44 аят на сура Мюминун. В сура Нахъл, 30 аят, се говори за целта на пратениците. Целта на пратениците е да призовават хората към Аллах, за да му бъдат раби и да се избавят от врага дявола. Тези аети ни съобщават истината за Аллах. Всякога имамът на времето е висш духовен водач. Всички пророци са имами на своята епоха. Когато няма пророци, винаги има упълномощен имам, според аят 24 на сура Седжде. След това идват народните пратеници, след тях идват светиите и духовните водачи, мюршиди. Имамът на времето води към напътствие. Народните пратеници и духовните водачи са онези, които стават причина за напътствието. Ако искрено желаем да достигнем с цялото си сърце, с даровете, които ни дава, Аллах непременно ще ни отведе при нашия духовен водач и ще доведе сърцето ни до напътствие. Всевишният Аллах насочва светлината в сърцето към себе си. Той отваря светлина от гърдите към сърцето. Колкото повече правим зикър, толкова повече в сърцето ни навлизат шифрованият път и светлините, идващи от Аллах, заедно с Неговата милост. Така ние ставаме хора, изпълнени с истинско благоговение. Ако такъв човек в нощта между четвъртък и петък, според сура Ал-Бакара, стихове от 45 до 46, поиска и от Аллах своя духовен водач чрез молитва за нужда, Аллах ще му го покаже, този човек отива и се подчинява на своя духовен водач. Когато се подчини, започва пречистването на душата. Този човек, чието сърце в началото е изпълнено с 19 пороци, когато един ден достигне до постоянен зикър, от пороците не остава и следа. 19-те пороци напълно отстъпват място на добродетелите. Тогава, въпреки че до този момент между него и другите хора е имало гняв, злоба, омраза, враждебност, когато достигне до постоянен зикър, от този човек не остава и следа от гняв, злоба, омраза или враждебност. Той обича всички, които изпитват гняв към него, които му завиждат, които го мразят, които му враждуват. Обича ги, обича ги, обича ги. В сърцето му има място само за любов. Освен любов, в сърцето му няма нищо друго. Само когато направим това покаяние пред нашия мюршид, можем да достигнем тази цел чрез пречистване на душата. Аллах Всевишни премахва думата неверие от сърцето ни. Той вписва вярата в сърцето ни, аят Мюджаделе 22. И така, с убедителното доказателство за вярата, ние започваме пречистването на душата. Кое е единственото оръжие за самопречистване? Зикър. Многократното произнасяне на името на Аллах, скъпи братя и сестри, докато ние произнасяме името на Аллах, светлината на Неговата благодат започва да се натрупва в сърцата ни, душите ни се пречистват на 7 етапа, преминаваме един по един през етапите Еммаре, Левваме, Мюлхиме, Мутмаине, Разае, Марзие и Теские. Щастието зависи от това любовта да се настани в сърцето ни, а степента на пречистване на сърцето ни зависи от това доколко любовта е проникнала в него. Мярката за това е 3 часа зикър. Колкото повече време от 24 часа прекарваме в зикър, толкова повече се озарява сърцето на нашата душа. Когато душата се пречисти на 7-те етапа, нашият дух преминава през 7-те небесни слоя и в нищото достига до същността на Аллах. И така ние ставаме приятели на Аллах, Негови приближени. Това е пречистването на душата. Но, скъпи братя, чрез пречистването на душата ние достигаме до постоянния зикър. Тогава този свят се превръща за нас в рай.
Пълното изчистване на негативни фактори като гняв, злоба, завист, отмъстителност от сърцето на нашата душа и тяхното заменяне с добродетели е възможно единствено и само чрез пречистването на душата. Пречистването на душата в 7 степени. Нефси еммаре, нефси левваме, нефси мюлхиме, нефси мутмайне, нефси разие и нефси теские. Всички тези степени се преминават чрез зикър. С 33 000 зикра душата достига до същността на Аллах. Човекът става приятел на Аллах и този човек пречиства душата си в 7 степени. И, скъпи братя, пороците намаляват, любовта ви се увеличава. Вече не ви идва отвътре да отвръщате със същото. Вашето желание за отмъщение постепенно започва да избледнява. Искрената прошка вече се превръща в нещо съвсем естествено за вас. По този начин вие се превръщате в един от близките приятели на Аллах. Скъпи братя, колко много обичаш Аллах? Ще ми кажеш, Тане, това е много, но като например питат децата за това. Обичаш ли ме? Да, обичам. Твърде много. Колко? Той разтваря широко ръце. Това е всичко, което казва. Отговорът на въпроса ми е, че това вече е заложено във вашия стандарт на живот. Този, когото трябва да обичате най-много, е Аллах. И ако искате да постигнете тази цел, трябва да бъдете този, който най-много споменава Аллах. Ако увеличите зикра до 8 на 10 часа и ако предадете физическото си тяло на 100%, ще предадете и душата си. На мястото на 9 на 10 пороци ще дойдат и ще се установят 19 добродетели и вие вече ще бъдете от искрените. Човек, който се отказва от физическото си тяло, е човек, който потиска гнева си. Но човекът, който изпитва мир и спокойствие и в трите сфери, е този, който е предал душата си на Аллах. Всемогъщият Аллах също е направил споменаването на Аллах задължително. Мюзамил 8. Той също така е направил честото споменаване на Аллах задължително. Ахсав 41 аят от Корана и постоянен зикър е задължителен Ниса 103. Ако искате светът ви да стане рай, непременно трябва да достигнете до непрекъснатото споменаване на Аллах. Не, аз искам да отида в рая само с едно желание. Ако казвате, че искате да изживеете половината от щастието в този свят, това е под гаранцията на Аллах. Всемогъщият Аллах непременно ще ви доведе до тази цел. И тогава за вас ще бъде възможно да прощавате на другите, да носите щастие на другите и да живеете щастливо в най-близкото си обкръжение. Казвам ви категоричната заповед на Аллах. Обичайте, карайте другите да обичат, не мразете, не карайте другите да мразят. Никога не забравяйте думите ми. Този свят е място, което си заслужава да се живее. Ако искате да живеете живота така, както Аллах го е определил за вас, непременно ще пожелаете да достигнете до това състояние. Във всеки миг от живота си, във всичко, ще се научите да благодарите и възхвалявате Аллах. С любов събитията няма да ви нараняват, няма да ви ядосват, ще успеете да простите дори на най-големите си врагове. Всичко с всеки изминал ден ще ви носи още малко повече щастие. И ще си казвате, всичко ли е толкова хубаво или само на мен така ми се струва? Нека милостта, благодатта и благословията на Аллах бъдат над всички вас. Обичаме ви много от сърце. И вие обичайте Аллах много и бъдете много обичани от Аллах. Обичайте хората, бъдете много обичани от тях и бъдете хора, които обичат. Бъдете от онези, които са обичани от всички около вас и от Аллах. Нека Аллах бъде доволен от всички вас.